Гледате Денят Плюс, обзорното седмично предаване на Видеосат. Както обявих в началото, предстои ни една хубава среща с професор Анчо Калоянов. Професорът по българска литература, български фолклор във Великотърновския университет, любимецът на поколения студенти е наш гост, творец, за който са писани и похвални слова. Писател, чийто литературен кръстник е Йордан Радичков, автор на книги, пиеси, научни монографии, десетки статии в престижни научни сборници, удостоен и със званието професор хонорис кауза на Великотърновския университет за изключителните му заслуги към българската хуманитаристика. Здравейте! Здравейте! Как приемате любовта на студентите ви, които на последния студентски празник ви дадоха тази титла официално преподавател на годината? Това беше доста изненадващо за мен, защото аз се намирах другаде, когато ми казаха, че на празника, на който ще бъде казано това, трябва да дойда, без да ми казват защо. И аз до последния момент не знаех. Тази приятна изненада, разбира се, така ми стопли сърцето, защото всички почти мои колеги имат желанието, като преподават студентите, да разбират това, което преподават, да ги харесват, да бъдат любимци на студентите си, за разлика от Софийския университет, където преподавателите имат и други занимания. Те са членове на различни съвети, програми и прочее. Тук пазара на нашия труд е само в Търновския университет и ние се отнасяме с много по-голяма любов към тези, които обучаваме. По-голямата част ги познаваме и не съм само аз този, който заслужава, примерно, това най-добър преподавател на годината, което студентите са гласували. Няма да изреждам имена, но около 100 души като мен в нашия университет се трудят и са толкова заслужили, колкото и аз. Все пак, дали дисциплината, която преподавате, български фолклор, или вашата личност е тази, която ги кара така повече да ви харесват и обичат? Как смятате вие лично? Сега, тук вече въпросът е до това, че те идват в първи курс българска филология и другите, другите специалности, които преподавам, са се в първи курс първоначално. И в първи курс са дошли да учат в университет. Чрез мен искат да разберат, че изборът им е верен. И на мен не ми остава нищо друго, освен непрекъснато да доказвам, че те не са сбъркали. И разбира се, има значение и това, че аз съм дългогодишен преподавател, не съм започнал току-що, знае какво слушат студентите. Примерно се опитах да чета лекциите си. Написах си една лекция, четох я много прилежно, имах чувство, че не само те малко ще задремят, но и аз самият. И затова аз нямам написани лекции, макар да се казва чета лекции. Аз говоря лекциите си, като всеки път, или почти всеки път, няколко минути преди той, просто си мисля с какво да почна, за да бъда първо интересен на себе си, а след това на студентите, защото всеки път изплува някакъв дребен такъв детайл от пейзажа, от казаното, от прочетеното, който веднага студентите им наостря вниманието. Примерно, ако вляза сега по български фолклор, бих ги запитал защо славяите от Стамбуловия мост до паметника на патриарха пеят и то от пролетно равноденствие до лятно слънцестояние. По-нататък ги няма и преди това ги няма. Сигурно имате и какво да им кажете. Разбира се, очаквам да понякога се случва някой да знае, но повечето не знаят, че те са прелетни птици и защото следят, имат такъв слънчев часовник, идват в деня на пролетното равноденствие при нас и престават да пеят без да са отлетели в деня на лятното слънцестояние. Но въпросът е защо пеят? Защо пеят? Ами ето, това е отговора. Когато вървите, вие ще забележите как един славей започва да заглъхва, постепенно вървите по този път към университета, за да се започне да се чува другия славей. Но никога в едно пространство, което е много близко, няма два славия. Те всъщност по този начин, чрез песни, ограждат територията, на която отглеждат малките си точно в този период. И народите са всъщност чрез песните си, чрез фолклора си, разпознават, означават територията, която обитават, за да не се
бъркат други и да им идват на гости, за да споделят с тях трапезата, която те имат. Правят го много мъдро и сигурно за поколенията, за които искат да се погрижат, очевидно. Аз просто можем ли като студентите хора да се възползваме от... това защо учат фолклор? Какво е голямото значение на фолклора, което е етнозащитно? Значи пееш, но всъщност ти ограждаш територията си. Чрез фолклора те разпознават. Чрез фолклора ти разпознаваш пък другите. Какво ви вълнува най-много днес? Ами, напоследък ме вълнува наистина съдбата на тази книга, която има трето издание и обслужвам това трето издание, но така съм си решил, че за да бъде за мен важно това, защото да си обслужвам третото издание означава да погледна малко комерциално или да търся възможност да покаже себе си. Дадох си сметка, че от първото издание и още когато съм бил в музея в Дългопол, който стопанисваше паметника на Христо Патрев, аз не съм направил необходимото, за да покажа, че този герой от моята книга е всъщност българския Христос. И сега е момента да разкажете на тези, с които се срещам, аз доказвам защо го смятам това и защо то е вярно. Сега имаме възможност да покажем и кадрите, които заснехме с книгата. Тя е Димитър Злочести и войводата Патрев. Една книга, която, както казахте, вече има трето издание. Издава се сега в навечерието на 140-та годишнина от Априлското въстание и се възражда, според мен, за нов живот. Вие как приехте това предложение да направите и литературно, национално литературно турне, за да я покажете, представите на повече хора? Трябва да ви кажа, че първо това смути моя план да пише. В момента пише четвъртия том на една поредица Славянската православна цивилизация и правя точно една нова история на Великата църква на Царевград Търнов. Това е нейното самоозначение, макар ние да не го знаем и да не го употребяваме. И за това, че тя от 1185 година възстановена като патриаршия, съществува като патриаршия до 1626 година. Ние с вас и всички, които живеем в Търново и тези, които изучават българската история, погрешно са приели тезата на Йордан Трифонов от 1907 година, че виждате ли, тези свидетелства, които има, са достатъчни, за да приемем, че след патриарх Евтимий няма патриаршия, но има други, той ги посочва. Има 4-5 други сведения, които не може да обясним, казва на този етап, но в българския избор за минало, между другото, чета и на такава дисциплина в магистърската програма Литература и култура, български избор за минало през 20 век, което е изключително интересно, защото се отделяме от този 20 век и виждаме дали сме имали оня избор за минало, каквото минало сме имали, или сме избрали нещо, което на нас не е харесвало. Значи да се върна към тази си своя грижа да направя известна историята на тази наша църква в Търново и поканата в момент на приключване на работата, защото никой не знае колко Бог му е дал, а това е важно за мен да напиша този четвърти том. И бързах и като ми предложиха, отначало не исках. Стори ми се, че върве по една там, как се казва, издателството си има намерение, аз ако се съглася, ще бъда в руслото на неговите, което е правилно, щом подпиша, трябва да се съглася с програмата му, която той има. И едва когато видях книгата, почти когато я видях, аз си дадох сметка, че тя излиза не случайно, защото е 140 годишнината от Априлското въстание, а ние, нито Стою Вартоломеев, който е литературен критик преди това и който сега е стопанин на Хермес, нито аз бяхме говорили, че издаването е посветено на 140 годишнината. Това стана... Това се случи. Да, слуката е... Сякаш някой отгоре ни каза, направете го точно сега. И аз, като съм бил в музея в Дългопол и като съм трябвало да се грижа за паметника на Христо Патрев, никога не съм отивал точно на 30 май, деня на гибелта, да запаля свеж, да сложа цветя, да повикам приятели. И даже след като излезе книгата от 1978 година до сега не съм го правил и разбрах,
че стои, както ми каза професор Пламен Павлов, вие го знаете, той е така много популярният историк сред нашите много добри историци, средновековисти, казват, ти си направил един паметник на Христо Патрев, който няма в българската историография, защото тя някак го подминава. Има такива герои, които не са в лъча на прожектора и това е съвсем естествено. Героите, дали живота си за свободата на България през априлските събития, са много и не можем да обвиним историографията. Все пак това, че не сме забелязали как в единия край на Гордия Балкан има вола на Христо Ботев, а в другия край на същия този Балкан, в източната му половина на Трънлива стока, има гибелта, гроба на другия Христо Патрев. Значи Христо Ботев, Христо Патрев. Не ви ли напомня това, че самото име Христо никак не е случайно за двете саможертви, защото и на Ботев е саможертва, и на Христо Патрев в името на добруването на българите на нашата национална свобода. И двамата са родени в средата на Балкана. Един е под връх Шипка в село Шипка, сега град Шипка, другият в Калофер, недалеч един от друг, даже в близки години. А загиват единият на 30 май, другият на 2 юни. Ето да кажа нещо, което така ме така мъчи и се опитвам да си го изясня. Вазов чете историята симетрично. Историята като голяма история. И в една българка казва, убиха Ботев в началото. След това в края казва, този, който уби Ботев, си получи заслуженото. Ето ви симетричното. Има престъпление, има възмездие. Как историята обаче чете българското землище, земята на българите, след като, това е такъв, как се казва, риторичен въпрос, след като в единия край слага паметник на един Христо, а в другия край има паметник на друг Христо. Двамата родени в средата на този Балкан. Ето ви така, не самочувствието, а усещането, че чрез тази книга преди 38 години аз съм въвел в литературата българския Христос. Били сте само на 33 години, когато сте я писали. Да. Защо така дълбоко ви е развълнувал християнския човек тогава и ви вълнува, очевидно? Ами вижте, до самото християнство аз стигнах, така да се каже, като самопознание, защото изучавайки старобългарска литература и след това историята на църквата, постепенно разбрах идеите на християнството. Аз преди това съм автор на книга за езичеството, така че и в езическия мироглед трябваше да вникна. Аз съм кръстен в Купел. Не съм кръщаван по-късно като възрастен. Ходил съм в църква, постил съм, за да ми дадат причастие. Стори ми се доста странно това, като бях малък, но след това вече никой не ми е показвал какво става там в църквата. И 33 годишен аз се заинтригувах главно от въпроса, всъщност, защо 33 години се явяват един праг, това знаете и Христовата възраст. Има Борис Христов, един поет, който ми е приятел, Христова възраст, и това е за него, нали, прагът, след който човек преминава, или мъжът преминава в други измерения, или Данте започва да си с, как беше, на попрището жизнено средата. 33 години се смята на попрището жизнено средата. Ами тогава имах и, така да се каже, изпитания за живота си. Изведнъж живота стана много ценен, докато човек не мине близко до границата, която е пропастта към отвъдния свят. Живота е даден, може да разполага както иска, но разбира, че това не е точно така. Сега да се върнем към националното литературно турне. Разговаряхме и с професор Иван Станков, преподавател по българска литература, ваш приятел, ваш критик, човек, с който ходите на тези литературни срещи, и той изрази някои от впечатленията си, които е видял на среща с вашите почитатели. Анчо Калоянов навсякъде в страната има много приятели, много студенти, и част от хората, които идваха по книжарниците и извън случайната читателска маса, бяха такива хора. Самите срещи минаха много добре, бяха последвани от допълнителни свободни разговори. Мисля, че това ще помогне на книгата, тя заслужава това.
във времето, в което се появява, с тая 140 годишна от Априлското въстание и с този недостиг на четива с историческа тема. Съвременната литература малко неглижира тая. Просто има други интереси, други проблеми. И Димитър Злочести идва да задоволи един естествен глад по минало на българските четива. Професор Иван Станков казва, че има недостиг на литературни четива на тема Априлското въстание. Всъщност книга за какво е тя? Тази книга Димитър Злочести и войводата Патрев. Вижте, в българското съзнание стои под игото като книга за Априлското въстание. Това е най-трагичната книга, защото в края няма никой от главните герои жив, но тя е оптимистична с това, защото умират героите, но живее българския народ. Значи, всяка една литература трябва да проповядва и да изповядва чрез авторите си една неунищожимост на етничното битие. Умира отделният българин, но българският народ не умира, защото един народ не се състои само от живите ни съвременници. Той е от мъртвите преди това и от следващите, които ще се родят. И така бързите прогнози за гибелта на българския народ имат само една доста видима, прозрачна цел да ни обезоръжат предварително, ние да се съгласим, да се запътим към гроба си и сами да го изкопаем, защото вече скептично умираме и давайте да се самопогребваме. Нали? А другите книги за Априлското въстание, все пак най-новата така гледна точка за него беше в Цената на златото на Генчо Стоев. Но аз си мисля, че има право това събитие и от други гледни точки през цялото време, докато се движех с Иван Станков и докато той говореше за моята книга, малко е неудобно, защото той е ръководител на тази катедра, в която аз съм член на катедрата и значи той така ме води да покаже при какви литератори и филолози е ръководители, какво учим ние, което пък ме изпълва с гордост, защото ние не сме по-лоши от другите, които се славят в нашата държава, в нашата традиция. В някои случаи може даже да сме по-добри от другите, ако говорим за някакъв вид съпоставка или конкуренция. Все едно, когато Иван Станков говори, аз след това трябва да млъквам, защото той говори само хубави неща, естествено за представяне, пък и смятам, че и книгата заслужава това, право да си каже, без да трябва да навида очи, защото малко срам трябва да има при самопохвалването. Значи, така като той говори, аз след това като започна да казвам, защото нали, това е среща и с мен, той представя книгата, но аз трябва да кажа думи, по-добре е да мълча, защото развалям впечатлението, аз не съм на равнището му. И трябва да ви кажа, че доста често се чудя по какъв начин да се овладее аудиторията, след като тя е овладена от Иван Станков. Това е малко неудобно е да водите умен литератор, при това той не е само анализатор, автор е на една книга с разкази, спомени за вода, които са едно великолепно слово, да му върна жеста, но който прочете книгата ще разбере, че това не е жест, не е комплимент. Това са спомени за много дълбока вода. Но сега говорим за вашата книга. Професор Иван Станков отново пред нашата камера каза, че се е запознал с текста много отдавна, тогава когато е бил ваш студент и е оставил романа да мине тогава през сърцето му. Първият прочит беше много сърдечен. Първи прочит е емоционален. Ние още студенти с много отворени сетива, с глад за литература, още повече, че писателите в Търновския университет не бяха толкова много. И наш преподавател, от когото бяхме много впечатлени на часовете, изведнъж излиза с една книга, от която бяхме ушешавени. Не знам дали тогава съм разбирал книгата, но я пуснах през сърцето си, както и приятелите ми и колегите, които тогава я четоха. Тя имаше много добра съдба, книгата, добра критическа съдба. Излязоха рецензии от може би 10 рецензии и нито една не беше от случайен автор.
Вътре бяха големия писател Васил Попов, критиците Светлозар Игов, Александър Панов, Иван Серафимов и Марин Георгиев от поетите, академик Иван Радев, тогава трябва да е бил доцент, трябва да е бил. И всичките рецензии от различни гледни точки гледат книгата, което означава, че тя носи в себе си много богатства. Търпи разночетения, различни оптики, различни читателски стратегии, както се казва сега. И тя беше преиздадена през, ако не се лъжа, през 86-та година. Пишете за най-драматичните събития в нашата история, не само в този роман Димитър Злочевски и войводата Патрев, Див огън, Девети. Защо избирате тези събития? Какво е важно за вас, когато и за държавата има драматични събития? Защото всеки един писател, който иска да бъде и голям писател, и не само да задоволява амбициите си за писане, е винаги с пръст върху пулса на националното битие. И понеже съм учил, казвали са ми много неща за септември 23-та и юни 23-та и за 9 септември 44-та, след написването на този роман той дойде спонтанно, не като намерение да направя триптих или трилогия. Просто имаше там неща, които трябваше да опише. Бях задължен, аз ги знаех. Но с Див огън дойде след като разбрах, че мога да пиша на историческа тема и след като, запознавайки се с тогавашната концепция за септемврийското и юнското въстание, за големите стотиците хиляди жертви на терори, бели и червени и всякакви други, атентатите и прочее, попаднах на едно, знаех, че героите, на които са в първата книга, селото, което има, така е територията на първата книга, са се вдигнали на един бунт на земеделците след 9 юни и са отишли към Варна, за да искат връщането на Александър Стамболийски на правителството му, тъй като то е свалено незаконно. И понеже до тогава в историческата литература аз четях, че там 10 000 селени са събрали, с малко пушка, разбира се, но имало много жертви и прочее, реших да проверя истината. Оказа се, че наистина 10 хиляди земеделци са тръгнали да протестират. Имало е малко оръжие, срещу тях е имало 2 кораба, броненосци, 2 бронирани такива влакове, малко конници, пеша войска и всичко това в един момент се срещат и почват да гърмят. И знаете ли колко са жертвите на този сблъсък? Оказаха се 3, при това 2 войника били убити от разярените селени, защото не им давали да секат лонгуза в първия ден на преврата, значи това се просто отмъщение. А един снаряд паднал и убил един средношколец сред бунтуващите се селени. Казах си, Господи, цялата кървава драма, за която пишат в историята и от това изкарват авторитет и пари, се оказва колкото една средностатистическа катастрофа по нашите пътища в наше време. Един мой студент казваше, че в Лом били загинали, не знам колко, си казвам, вижте, ако беше така, щяха да им издигнат паметник, колкото он паметник, който е на Бузлуджа. И като провери, казва вярно, защото тези, които са убитите край Лом, са атакували ломските казарми и само след съд имат присъда и общо е проверено от един свещеник, който след това гробовите е проверил на загиналите в северо-западна България, са около 1200. Къде останаха стотиците хиляди, къде остана онази страшна картина в септември на Гео Милев, брата прострян с револвер на Прага, а сестрата изнасилена. Нали, български войници са тези, които, и то платени войници, които потушават въстанието. Как ще минат да изнасилват от своите? И по този начин стигнах до извода, че в историята много често социалните кървави бразди се копаят от победителите, за да покажат високата стойност на победата си и веднъж жертвите на едните излизат много, втори път жертвите на другите излизат и те по-много и ние се оглеждаме само в кръв отцапани до лактете като народ. И това не се оказа вярно. Каква е драмата в Димитър Злочевски и войводата Патрев? Ами всъщност аз поисках да разбера и каква е логиката на Захари Стоянов, който казва, че не знам ни едного българина, който да не е предаден
от едного апостола, който да не е предаден от българин. Извинете ме, но когато турци и заптията предават българин, те не извършват предателство, това е каузата на империята им. А когато, примерно, обществото е общността, която готви едно въстание, е подобно на Коза Ностра, подобно на Гарибалди, защото опитът на Левски е от гарибалдийците, там демонът на предателството и без да има предателство винаги е много голям. Страхът от предателство е просто сковаващ. И въпреки, че се знае днес, че Левски не е предаден от поп Кръстю, като музеен работник аз съм чел оправданията на поп Кръстю до Народното събрание. И точно този юдин синдром, синдрома на Юда, който ни вменява, че ние сме народ, който си предава героите, ме накара да напиша този роман, защото по това време най-много онези, които превиваха врат пред по-силните от други държави, приказваха, че българският народ е с синдрома на Юда. Това е, те самите оправдават себе си с исторически пример. Романа ви тръгна по големите български градове преди месец. Тогава в публичното пространство имаше един развихрил се спор. Робство или съжителство е имало по нашите земи. Какъв отговор дава вашата книга? Най-добре е, за да обслужим тези, които искат да променим тази част от историята ни, да говорим за културно сътрудничество. Че те са дошли за да си сътрудничат културно с нас, затова ние нямаме държава, ние не сме имали никога намерение да имаме държава и нямаме право да имаме държава, защото просто те доброволно се е взели. Нали така, ние сме им дали, те се е взели, нямаме герои, не сме воювали за свободата си, не сме като гърците, които са проливали кръв за това, не сме като сърбите, ние сме просто овчедушните съжители на дошлите за културно сътрудничество. Кажете ми, има ли нещо по-глупо от това? Това даже е излишно за самите турци. Защото ако признаем, че те са ние сме равноправни с тях, то значи са дошли така с гайди и кавали. Те омаловажим и тяхните... Разбира се, те всеки път преиграват как са превзели Константинопол. И ако от гърците поискат да им покажат, че те също с културно сътрудничество и съжителство с турците, ама не искат от гърците това. Искат го от нас. И попитайте кои го искат. Примерно, сега наскоро назря един проблем. Аз го научих, може да не е вярно това, но един знаменит български критик или литератор казал, че даваш ли даваш Балканджиово е дело на соца. Защото всичко е дело на соца, нали? А тази даваш ли даваш Балканджиово си съществува в сборника на Стефан Веркович, издаден 1860 година в Белград. Само че там е даваш ли даваш Мори Никола, хубава Яна на турска вяра. Пенчо Славейков открива този хубав текст. Той е бил известен на българските фолклористи и изследвачи, защото книгата на Веркович е просто една от много тачените сборници с народни песни, равно с братя Миладинови. И стяга просто, не му отсекли едната ръка после другата, а отсекли му двете ръце, отсекли му двете нозе, извадили му двете очи и за мен е неутралното име Мори Никола или Никола само с Йово, защото Йово е в нашата картина за свят е многострадалния Йов от Библията. А му слага епитета Балканджи, защото най-много участници в национално-освободителното движение има от двете страни на Балкана. Нищо не е направил Пенчо Славейков, което да не е в руслото на основната идея на песента. И тя си е съществувала и в христоматиите, съществувала си Пенчо Славейковата книга на песните, се излиза в началото на 20 век. А не е нещо, което преди 50-60 години. Това само онези, които Кой се притеснява да съществува даваш ли даваш Балканджиово в нашата литература? Аз не знам кого притеснява да съществува даваш ли даваш Балканджиово, нали? Но да се злоупотребява с незнание, примерно какво незнание установих, ако това е любопитно и за зрителите на Видеосат. Казва се, че българска работа само ние сме си я измислили. И по този начин сме означили калпавите си неща чрез собственото си име. Това го е казал най-добрият ни етнолог и народопсихолог, момент от Троян, който е Иван Хаджийски. Иван Хаджийски има и
когато му прииздават съчиненията, Петър Емил Митев пише един предговор, който представя добре Иван Хаджийски, но казва: ето, Иван Хаджийски е намерил нещо, което не съществува нито в Занзибар, нито в Уганда, нито не знам къде си, а само у нас ние чрез етнонима си да означим нещо лошо, некачествено и недобро. Дори казва той, някакъв си депутат от немския Бундестаг, казал, че българския преход бил българска работа. Защото не знаем, примерно, че в 1992 година професор Богдан Богданов пише една книга Орфей и древната митология на Балканите и там има един послеслов, който е Homo Balkanicus, който казва: еднакво нерелигиозни, истински са и гърците, и българите, не само българите. И гърците, за тях тя религиозност е външна, те чрез нея утвърждават своето национално самочувствие чрез църквата. Но както ние казваме българска работа, така и те казват гръцка работа. Моля, какво излиза? Че не ние сме патентовали българска работа и няма защо с това да оправдаваме, че виждате ли, прехода ни е българска работа, че ние сме калпови. Дотегнаме да чета неща за нашия народ от хора, които искат собствените си комплекси да изкарат за сметка на националния характер. Това е... Позволяваме го и не знам защо го правим, защото ние сме просто нормален народ, стига да нямахме толкова готови да обслужват чужди идеи, наши интелектуалци. Значи все пак липсва нещо в самочувствието ни. Ма защо да ми липсва на мен и на някой друг, на обикновения човек? Какво му липсва? Той като каже българска работа, казва както Гърка казва, няма предвид да използва за политиката и да каже: о, ние сме, как се казва, непълноценни. Нали, един народ, като му внушите през цялото време, кажете на един човек, че е непълноценен, че е такъв, с изкривена психика, не е нормален, или го пратите да го прегледат. Дори да е абсолютно здрав, там ще му намерят все нещо. Нас непрекъснато ни пращат на прегледи да установяваме дали сме нормални като другите. Да се върнем пак към интервюто с професор Иван Станков и за това какво мисли той за времето на появата на този преиздаден роман. Нято още повече, че тя завари едни обществени, по-моему, безсмислени спорове върху това имало ли е робство, имало ли е съжителство, че ли националните духове се поразбудиха да спорят за незначителни неща, защото е имало и робство, и съжителство. Но в момента... Според вас, какъв е отговор в тази книга на този въпрос, щекотлив? Отговора във всяка една книга, която разказва за тези времена е да. Да има и робство, има и съжителство. Разбира се, този терминологичен спор може би дойде да подхрани някаква политическа ситуация, или според мен той е несериозен и дори безпредметен. Но пък ето, романа може да намери за първи път щастливо стечение на обстоятелствата, които да го направят по-популярен и двете страни в този спор да намерят историческите си мотиви. Понеже този роман е и стъпал върху документална основа, използва житието на реална възрожденска личност Димитър Събев, Злочестия. Ползва също и ръкописа на учителя Илия Тодоров, който е летописец на село Ченге, днешното Аспарухо, в което се развиват основните действия и в трите романа. Този роман, разбира се, не е документален, но има толкова документална основа, че онези, които имат чисто исторически очаквания, този роман ще задоволи такива очаквания. Той, разбира се, има много по-широк смислов спектър и е ориентиран, според мен, много по-дълбоко към строго литературните очаквания на тясната литературна публика. Казахте при представянето във Велико Търново, че този роман влиза в пряк диалог с Библията. Защо? Той разговаря с Библията на много нива. Първо, композиционната му постройка е заимствана от Библията. Първата част представя един вид старозаветна концепция за дългото време, през което преминава един народ, за многото събития, през които върви през трудния ход на времето. И развитието на това време и на тези събития водят към момента, в който върховия момент, в който трябва да се пролее жертвена кръв в рамките на някакво историческо събитие, подготвено през тази първа част на романа.
Втората част на романа се състои от четири Евангелия. Първата се казва Житие, втората част изборно 4 Евангелие. И това са 4 евангелски разказа за предателството и за смъртта на войводата Христо Патрев. Когато писахте романа, мислихте ли за това, че разговаряте с Библията? Да, разбира се, мислих. Аз знаех вече, бях чел, че голямата литература се прави с решетката на митологията. Най-големите творби на 20 век са всъщност ремитологизация или митологични по същество си. По същество, по композиция, по сюжети, по заглавие, но не ползват мита като нещо верско, в което вярваме, а само като договорен език между читател и автор и читатели. Но тук да се върнем на този въпрос за съжителство или робство. Аз изповядвам, че писателят, освен че трябва да показва неунищожимост на етничното битие, би следвало да показва и очарованието от света, сега и тук, като българи. И смятам, че когато един българин чете исторически роман за времето от Паисий насам, писателят трябва да се стреми да повтори езика на онези българи, които са били примерно в средата на 19 век. Има достатъчно документи за този език и аз съм използвал всички възможности, за да говорят моите герои езика на своето време, а не аз да им приписвам. И в езика на моите герои няма съжителство и културно сътрудничество. Ако искаме да им навлечем тази усмирителна риза и да кажем, че не е имало никакъв смисъл да надигат глава, а е трябвало просто да бъдат още по-послушни, нали? Това е друга работа. Но като съм гледал тези документи, като съм използвал техния език, аз нямам право да променя истината. Истината е, че като изследвач аз виждам, че примерно първите години на османското владичество, ако щете да го кажем по-точно, хайде робството да го отменим, защото византийското робство е чисто владичество. Там няма този, макар че има Константинополски император казва, че българите са роби. И там да променим какво е казал той, за да се назначим за просто културно сътрудничество да имаме с гърците тогава, или пък сега не виждам смисъл в тези неща, но има друга гледна точка според документите за начина, по който българите са живели в Османската империя. Това вече е друго. Какво показват документите, с които вие примерно ние смятаме, че тези векове, извинявайте, че така влизам веднага в отговора, ние смятахме първоначално след освобождението, че 15 и 16 век са тъмни векове. После се отмени това, разбра се, че не са съвсем тъмни, а сега при наличието на църква, която обединява усилията на народа, единен център, който е книжовен и който разполага с авторитет за цялото паство и го брани, можем да кажем, че всъщност най-трудни остават за българите времената, десетилетията след закриването на патриаршията в 1626 година до зова на Паисий, това е около век и нещо, когато патриаршията Фенерската заменя български език в църквите ни и всъщност и езикът подивява с гръцки, неразбираем, за да събира данъците от българите за това, че са православни и нямат държава, нямат закрила. Значи това е много жестока епоха за българския дух, за българската душевност, за българското свещенство, за българската вяра в Христа. Даже тези, някои от тях, които не са се съгласили с това, са побегнали чак в Мала Азия. Има там десетина села, които се връщат след освобождението в България. До такава степен натиска на гръцкото духовно робство абсолютно изхвърля се от църквите езика, български език. Българската църква всячески се унищожават документите за нея. И ето ви един проблем, който не сме догледали, а сме се хвърлили върху това да казваме, че идва последният цар и последният патриарх залеза на царството, настъпват 4 века тъмни, изведнъж Паисий казва: "О, Юроде", и ние като птицата Феникс възкръсваме. Това не е възможно исторически.
Всъщност имаме пропуски в знаенето, в намирането на документи. Имаме пропуски в концепцията да търсим тези факти, които са необходими. В 1678 година един австро-унгарски, тогава трябва да е австрийски пратеник, минава Балкана посред така зимно време и попада в Габрово, където му заявява, че са истинските българи. Ето ви, появява се гордият човек от това, че е българин. 1686 година. Като го намерих това като откритие, просто възкликнах. Значи българският дух си е бил разбира се, жив? че българският дух е добре, ако не е бил жив, как тогава ще чак от Адриатика до Черно море ще се осъзнаят като българи, когато Паисий казва събуди се българино. По думите на професор Станков, правите аналогия с 4 евангелисти от Библията. Всъщност то не е само по неговите думи, но нека да чуем той какво казва, после вие ще ни кажете за вашите разказвачи. Там са вкарани символите на 4 евангелисти, викащия ангел, лъва, телеца и орела, които представляват съответно Матей, Марко, Лука и Йоан. Със знаците си, и понякога и с пряко назоваване, тези 4 евангелисти всъщност застават зад лицата на 4 Анчо Калоянови разказвачи и остават недвусмислено указание как да бъде четена книгата. Затова и една от основните теми в романа е темата за предателството. Много, много суров и труден проблем за българското, съвременното българско национално мислене, което е упаразитено от идеята за предателството като български национален синдром. Както знаете, от Захари Стоянов тръгва, че всички предателства по време на Априлското въстание са направени от българи. Всички предателства в света са направени от единоверци. Чуждия не предава. Въпросът е как стои проблема за предателството в романа. Понеже така или иначе зад Христопатрев стои Христовия подвиг и библейския проторазказ, то следователно там задължително се появява един Юда, който да направи така, че написания текст да се случи. Такъв предател в романа е Петко Язаджи, също един много интересен персонаж, с много трагична съдба, впрочем, в самата романова тъкан, тъй като той самия казва, аз искам да умра от естествена смърт. Не съм срещнал аз този войвода, той ме срещна. Освен това, той не отива да предаде войводата, отива при Войчо си да му каже, той ме срещна, казаха и да ми купя пари и ракия и да им ги занеса, какво да правя. За птието ме видя и ми каза, забещи, защо не си в Балкана. И аз какво трябва да му кажа? И Войчо му казва, върви си, признай. Ама защо аз ли трябва да направя? Аз ли трябва да дам име на това страшно нещо? Има предвид Юда и всичко, което тръгва от него. Когато сина му участва в войната и стига до Бяло море, той там е смъртно ранен и плакне раните си с морска солена вода, за да увеличи болката си и казва на другите, тая болка не е като онази. И това минава като лайтмотив на втората част на книгата, защото онази болката на вината, е много страшно нещо и с това чувство за вина много трудно си живее. Романът иска да оправдае дори и този човек и в едно от Евангелията Гаврил Попов, единия от евангелистите, който е художник, поручик, също реално съществувала историческа личност, разсъждава върху проблема за Юда, когато трябва да изографи църквата на село Ченги и този най-драматичен в историята на човешката култура разговор между Исус Христос и между Юда. Моето време дойде и един от вас трябва да ме предаде. Аз ли съм това, Господи? Ти го казваш. Момента, в който Исус и Юда сключват договора, за по-широко скроения, за не църковния читател, тази сцена може да се разглежда като Юдина жертва, която дава възможност написаното за Христос да се сбъдне. Не другите апостоли. Юда, който е ковчежника и който е разполагал с парите и не за 30 сребърника го е направил. Романа мисли върху тези неща, за да даде, за да излее върху виновността на българския народ от свидните жертви на въстанието своята милост. Хората в историята неизбежно чувстват, имат усещането на вина, защото там в историята всякоя кръв може да бъде разглеждана като първа, но нито една не става последна.
върху всяка последна кръв и идва следваща и това продължава до безкрай. И всеки от безкрайно приплетените причинно-следствени вини на историята усеща някакво чувство за вина. И когато ние падаме на колене по 2 юни, по 19 февруари, ние отдаваме не само възторга си към подвига на загиналите, а мислим и за собствената си вина по техен повод, като за жертви на нашето безмълно или безучастно свидетелство. Чувството за вина трябва да бъде и измито, няма да може да бъде. Белега от раната не може да бъде премахната, но такъв тип исторически четива, които мислят екзистенциално не само за героите, а и за онези, които са позволили или чрез поведението си са станали причина по някакъв начин оня да отиде отвъд, героя да отиде отвъд, а ние да останем отсам. С чувство за вина, че не сме приютили живота му тук. Оправдава ли по някакъв начин романа предателството? Разбира ли го? Не го оправдава, но го разбира. И това е, как да кажа, това е превод от единия вид, от героическата история, онази с която се бием гърдите по време на винените си трапези, и другата, човешката история. Албер Камю казва, че има 2 типа хора. Едните, които правят историята, а другите, които я страдат. Тази книга гледа и двете страни едновременно. И затова тя е силно патриотична, без да бъде патриотарска, защото е много човешка. Как ще коментирате казаното от професор Станков? Той го каза пълноценно, аз не мога да го формулирам точно като него. Истината е, че аз знаех предварително, че Христо Патрев е като Христос, защото има 2 четника край него, защото е на трънлива стока като трънливия венец на Христа, защото има заптие, което е Пилат Понтийски, има предател като Юда. Но когато разбрах, че и 4-мата, които трябва да разкажат за тази смърт, се отнасят по житийни данни, по биография към 4-мата евангелисти, примерно, третият е художник. Димитър Злочести, неговият син Поп Васил, но той е Вълчо, Вълкът и Лъвът, а третият е Гаврил Попов, който е завършил художествената академия. И 4-тият е един учител, преображенски въстанник, който като Йоан Богослов минава над всички и раздава присъдите, защото и църквата ни е казала, че Юда е предал Христа така направо, защото като Христос той би следвало да знае, че Юда ще го предаде. Нали разбирате, тук в този казус аз не познавам тълкование на отците, който да се бърка и да казва, че 4-тият евангелист не е казал истината, когато е казал точно като натопили, казал иди си свърши работата. Затова съм казал накрая, Юда е слуга на апостолите. Необходимо ли е било това предателство? Защо толкова да му обръщаме внимание? Ние сега около нас виждаме непрекъснато да ни предават. Нас като българи, нас като интереси. Ако това толкова ни интересува, трябва внимателно да се взрем кой какво прави. А иначе в тази история, която е в април 76-та година, мисля, че историята си е казала своето. Имало е Христос, но же не бил предателен. В навечерието на 140-та годишнина от Априлското въстание се събужда за нов живот вашия роман. Какви ваши читатели искате да се докоснат до този текст? Онези, които когато минават покрай село Аспарухово, то е на 70 км от Варна, с колата ще се отбият и ще посетят Трънлива стока, където има изграден паметник на войводата Христо Патрев. Нужно ли е да му дадем по-голяма почет, повече внимание, повече знания за този войвода? Според мен просто незаслужено е забравен или не осветен достатъчно неговия подвиг, и след като признаваме, че евангелистите му са там, живели в това село, и че той наподобява Христа, да бъде българският Христос, на който ще отнесем своята почет, коленичейки с цвети или със свещ, нима има по-естествено от това. Усещате ли се като човек, който има специална мисия да освети тези времена? Не. За това нещо трябва човек да е в състояние на екстаз, за да си представи, че има мисия. Аз просто си върша работата.
Витае ли във вас усещането, че и днес българския народ страда, че винаги е страдал, че има нещо, заради което винаги имаме страдания? Да, не виждате ли, че има около вас хора, които и без да страдат, се искат да са страдали, за да оправдаят себе си? Като сме нормален, като всеки друг народ, нима не сме живяли нормално, че само търсим страданията си. Какво искаме да покажем чрез тях? Това български комплекс ли е? Не, защо комплекс? Това е примерно в историографията. Вие го искате така или някой друг го иска. Аз не го искам, не го виждам. Аз не го виждам в това, което чета за българската действителност на 19 век и на 20 век, че това е непрекъснато време на страдание. Че кой ще иска да бъде в този народ, да бъде един от него, ако този народ е непрекъснато в страдание? Благодаря ви. Благодаря на професор Анчо Калоянов за разговора. Конкретният повод беше преиздаденото трето издание на книгата Димитър Злочевски и войводата Патрев. А това е и финала на днешното издание на Денят Плюс, обзорното предаване на Видеосат.